Радва се на оградчани и гостите на града във вчерашният неделен ден. Така започна вчерашния неделен концерт, на който успяха да се насладят малки и големи в центъра на Асеноград. Днес на тази сцена събрахме едни от най-талантливите музиканти, възпитаници на Амети и Пловдив и още много изпълнители, които са тук. За първи път са в Асеновград. Искам да благодаря на тях, че ни уважиха, на Ели, че изброи тези всички таланти, с които работим ние. Нека има път на младите таланти и на новите да покажем, че те се развиват и са бъдещето на фолклора и на българската народна музика. Със свои изпълнения публиката зарадва Николай Титиряков, Гергана Нейчева, Полина Стефанова, Невена Момнева, Севджан Рамадан, танцова формация Пловдива, оркестър Странженци и Елена Иванова Гайда. Пълен запис на концерта гледайте по tvsat.com скоро. Днес прекрасните